тук трябва да държа. Летим в момента на Слънчев бряг. На юг и на север. Колко метра сме горе-долу пита? Да. И продължаваме да се дигаме на около 50 метра сме. Продължаваме да се дигаме, сега сме около 80. Това е интересно. Има вероятно да каснем във водата, има ли? Няма. Ако с къса въжета може да кара на полето вече. Ама по-добре да падне в морето. В момента той ще прави на краката. Адаптера става все по-силен и по-силен. Стръмна ситуация. И да роди тази вода в момента. Водичка, огромна. Ако ще се заведето, да падне на мъжа, да си смазава на черно море. Да е на полето. Да, но да го запомня, да го повторя някой. Сега се преживяваме това. Измина месец, да, в момента се преживяваме. Кой би си тръгнал от Слънчев бряг? Туристите, дано да паднем някъде на чист пясък. Похарчи с нощи последния петак. Не, много щедро трябва вече да плаща сметки на черно море. Това очаква екип от папараци, като мен. Много щедро трябва вече да плаща сметки на Черно море. Така внезапно, както и дойде.
Черно море. Не, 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 много трудно стана вече да си спасител на Слънчев бряг. Не, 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 много трудно стана вече да си спасител на Черно море. Не, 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 много трудно стана вече да си спасител на Слънчев бряг. Да си спасител на Слънчев бряг. Да си спасител на Слънчев бряг.